Здравейте, здравейте на всички. Днеска ще ви покажа как да примахнем всички вируси от вашия компютър без да използваме антивирусна програма, и този трик е много лесен за използване и може да се използва на Windows 7, 8, 10, той няма значение и е много ефективен. Значи отваряме тук и търсим командния прозорец, като командния прозорец го отваряме с опцията изпълни като администратор и му даваме да. Сега тук пишем една команда, като командата ще оставя в описанието на самия видеоклип. И изписването й. И сега изчакваме и его. Почна да сканира за вируси. Да, този е най-ефективният начин, защото не се използва антивирусна антивирусна програма. И да, командата ще оставя под видеото. И да, както казах, този трик може да се използва на седмица, на осмица, на десятка и е супер лесен за изпълнение. Няма да ви говоря през целия видеоклип, да ви пълня главите с глупости, и командата ще я напиша долу в описанието. Естествено няма да остава пълното сканиране, просто ще да се гледаме, ще го мисля да го изрежа. Да, ще го изрежа, защото на никой няма да му се гледа как се пълни от 0 до 100%. И ето виждате, при мен почти достигна 100%. Ето. И ето тук ви изписва, че всяко нещо е приключило. Нали, не изписва кои файлове са изтрити. Да, този трик е много лесен за използване. Не ви трябва антивирусна. Спестява много главоболя като цяло, и дано видеоклипа да ви е харесал и малко от малко да ви е бил в полза. И да, ако искате още съвети и полезни трикове за вашия компютър, пишете долу в коментарите, оставете лайк, абонирайте се за канала и да, поредиците с видеоигрите продължават. Те се завръщат, отсъствах известно време и това е от мен за сега. GG!